Добър ден, това са новините на телевизия Европа в 9 с мен, Камелия Стоянова. Канцлерът Ангела Меркел спечели четвърти мандат на парламентарните избори в Германия. Първите официални данни, изнесени тази сутрин, показват, че нейният консервативен блок Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз, печели 33% от гласовете. На второ място остана Германската социал-демократическа партия с 20,5%. Трета политическа сила стана популистката партия Алтернатива за Германия. Тя влиза за първи път в Бундестага с 12,6% от гласовете. Влизат още Свободната демократическа партия с 10,7%, Радикалната левица Линке с 9,2% и Зелените с 8,9%. В Бундестага с 631 депутати прагът на мнозинството е 316 места. Според социолози, най-вероятният вариант за коалиция е така наречената Ямайка, в която освен блока на Меркел Християн-демократически съюз, Християн-социален съюз, ще участват още и либералите и зелените. В този случай те ще бъдат подкрепени от 364 депутати. Самата Меркел обаче коментира, че преговорите за формиране на коалиция ще бъдат трудни и дори намекна, че до края на годината може и да не бъде съставено правителство в страната. Същевременно водещи сдружения на германските индустриалци и търговци приканиха най-големите партии в Германия бързо да започнат коалиционни преговори и да формират стабилно правителство, за да бъдат избегнати евентуални щети за бизнес средата в най-голямата европейска икономика. Канцлерът на Германия и лидер на християн-демократите Ангела Меркел получи поздравление от редица лидери за очакваната победа на парламентарния вод в неделя. В коментарите на международната общност попадна и успехът на популисткото движение Алтернатива за Германия, което също влиза в Бундестага. Противници на движението обаче излязоха на протести, за да изразят несъгласието си с неговите идеи и разочарованието си от резултатите на вода. Редица политици от целия свят вече изпратиха поздравления на германския канцлер Ангела Меркел за очакваната й победа на парламентарните избори в неделя и спечелени от нея четвърти мандат на поста. Сред тях бяха френският президент Емануел Макрон, финландският министър-председател Юха Сипиля и датският министър-председател Ларс Льоке Расмусен. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху също поздрави Меркел с пост в социалната мрежа Twitter, като я нарече истински приятел на Израел. Президентът на Украина Петро Порошенко определи германския канцлер като лидерът на мира и стабилността в Европа. Той допълни, че нейната победа приближава възстановяването на териториалната цялост на Украина и бъдещето й в обединена Европа. Голямата изненада на изборите в Германия обаче е популистката и антиимигрантска партия Алтернатива за Германия. Няколко крайно десни политици, сред които беше председателят на френската партия Национален фронт Марин Лю Пен, приветстваха резултата й. По думите на Лю Пен, успехът на формацията е нов знак, че хората в Европа се събуждат. Доминиращите коментари обаче по-скоро изразяваха тревога и притеснение от влизането на партията в парламента. Влизането на Алтернатива за Германия в Бундестага е голям шок, който рязко разкрива съмненията в обществото, написа европейският комисар по икономиката и финансите Пьер Московиси като коментар на профила си в социалната мрежа Facebook. Успехът на Алтернатива за Германия изкара нейните противници на протест в редица градове на страната. В столицата Берлин демонстрантите скандираха: нацистите вън. Има ли нещо въобще, което да е наред с тази формация? Гласувах за първи път и съм много натъжен от резултатите. Това, което ми дава надежда обаче, е, че виждам колко много хора споделят мнението ми и че имаме възможността да бъдем чути. В никакъв случай не харесвам омразата към чужденците, която проповядва тази партия и не смятам, че това трябва да е образът на Берлин или Германия. Очаква се партията да бъде изолирана от останалите политически сили в парламента. Честито, Ангела Меркел, Европа остава силна и обединена. Това написа премиерът Бойко Борисов в Твитър след резултатите от изборите в Германия, според които партията на Меркел печели. Още по темата очаквайте и в следващите ни емисии и към референдума за независимост, който се провежда днес в иракския автономен район Иракски Кюрдистан. Право на глас имат 5,6 милиона души. Референдумът ще се проведе на територията на три иракски региона в северната част на страната. Изборният ден започна в 8 часа българско време и ще продължи около 10 часа. Местният лидер Масуд Барзани беше категоричен, че иракските кюрди имат право да се самоопределят. Той коментира още
още, че се надяват днешните иракски управляващи да се стремят към по-добри отношения с кюрдите в страната, които по думите му са били подлагани на геноцид в миналото. Същевременно Върховният съд на Ирака вече обяви допитването за незаконно. На него се противопоставиха Турция, Съединените щати и Иран. Очаква се японският премиер Шинзо Абе да обяви днес предсрочни избори в страната, които ще бъдат насрочени още за следващия месец. Информацията е на местна новинарска агенция. Според нея Абе иска да свика нов вот за долната камера на парламента, за да затвърди позициите си в управлението, след като кабинетът му беше разтърсен от серия скандали. След месеци на спадащ рейтинг, правителството му започна да възвръща популярността си, главно заради позицията, която зае на фона на заплахата от Северна Корея. Абе иска да се възползва и от объркването сред опозицията, което цари в момента. Основната информация – Японската демократическа партия наскоро смени своя председател и е разтърсена от дезертьорства и скандали. Съгласно действащото законодателство, мандатът на депутатите от долната камера на парламента изтича след 15 месеца. Емануел Макрон загуби места във Френския сенат на частичните избори за попълване на горната камера на парламента. Президентската партия Република напред вече ще може да разчита само на 23 сенатори, като преди имаше 29. Дясната партия Републиканците утвърди мнозинството си в сената с 150 места. Неуспехът на Макрон да спечели мнозинство в горната камера може да усложни приемането на някои ключови реформи, коментират световните агенции. Френският президент Емануел Макрон преживя първия си изборен обрат на частичните избори за Сенат, на които десницата утвърди мнозинството си. Първите резултати сочат, че републиканците, които досега разполагаха с 142 места, са на път да засилят присъствието си в горната камера до 150, докато президентската партия Република напред, вместо досегашните 29 места, вече ще може да разчита само на 23 сенатори. Социалистическата партия, която преживя пълен провал на президентските и на парламентарните избори, се представи по-добре от очакваното. Изборният обрат за Макрон може да усложни приемането на някои обещания от него реформи за модернизиране на Франция, отбелязва Франс Прес. Залог на тези частични избори беше дали Република напред и съюзниците й ще могат да спечелят достатъчно места, за да дадат на президента мнозинство от 3/5 в двете камери на парламента. Макрон се нуждае от него, за да прокара конституционни реформи, включително плановете си за основен ремонт на законодателният орган. Франс Прес обяснява, че Република напред не се очакваше да спечели мнозинство в Сената заради начина на гласуване. За сенатори гласуват само кметовете и регионалните съветници, а не се зачита общия глас на френските граждани. А плановете за реформи на президента не се одобряват от мнозинството общински съветници. В Брюксел днес започва четвъртия кръг от преговорите за условията, при които Великобритания ще напусне Европейския съюз. Разговорите между делегациите, оглавявани от британския министър на Брекзита Дейвид Дейвис и главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Бърние, ще продължат до 28 септември. Първоначално четвъртия кръг от преговори трябваше да започне на 18 септември. Той обаче беше отложен заради речта на британския премиер Тереза Мей пред европейски лидери в Флоренция, която се проведе в петък. На нея Мей очерта бъдещите отношения на Великобритания с Европейския съюз след Брекзит. От речта и стана ясно, че Лондон няма да търси членство в единния пазар на Европейския съюз, нито споразумение за свободна търговия в канадски стил в преговорите за Брекзит. Страната обаче има за цел да бъде въведен двугодишен преходен период. Британският лидер увери, че Лондон ще продължи да плаща задълженията си към бюджета на Европейския съюз и всички сметки ще бъдат изчистени. У нас са вицепремиерът Томислав Дончев и постоянният представител на Световната банка за България Тони Томпсън ще представят днес проекта въвеждане на принципа на споделените услуги в организацията и работата на централната администрацията. Основната цел на проекта е подобряване на ефективността в работата на държавната администрация. Да пилотни звена за споделени услуги в областта на управлението на човешките ресурси и финансово-счетоводните дейности ще заработят до края на 2018 година в централната администрация, а до 2020 тези звена ще бъдат 20. Въвеждането на принципа на споделените услуги е ключов инструмент за осъществяване на политиката на българското правителство за модернизиране на държавната администрация.
От днес се затваря за движение тръбата в посока София през тунел Витиня. Тя ще бъде в ремонт в продължение на няколко месеца. Съоръжението ще бъде изцяло обновено, подобно на тръбата в посоката за Варна. По време на ремонта движението ще бъде пренасочвано през ремонтираната двулентова тръба за Варна. От Агенция Пътна инфраструктура призовават шофьорите, които ще пътуват към София, да използват и стария път – Ботевград – София. От вторник започва и ремонт на пътя София – Перник през Владая. Ще се работи и в двете платна в посока София. От Пътната агенция препоръчват на шофьорите да използват автомагистрала Люлин и третокласния път Голямо Бучино – Мало Бучино – Суходол. Нова кампания за повишаване на безопасността на пътя. Пътна полиция предоставя безвъзмездно устройства хендсфри на собственици на нови автомобили. Кампанията е идея на евродепутатите Андрей Новаков и Емил Радев, които осигуриха устройствата за водачите. Целта на превантивната кампания е да подкрепи усилията на пътна полиция за по-малко жертви на пътя. Министърът на вътрешните работи Валентин Радев също засвидетелства подкрепата си за инициативата. И в края на емисията нещо любопитно от света. Туристически фестивал на балоните с горещ въздух се провежда в Китай. Това се случва в провинция Хубей, в източната централна част на страната. Местната туристическа агенция е подготвила програма с серия от забавни занимания, с които цели да засили туристическия поток към региона. Освен пътуване с балон, гостите на провинцията ще могат да се запишат за скално катерене или просто да се насладят на дегустация на местна кухня. Останете с програмата ни и прогнозата за времето. Следващите новини са в 9:30. Приятен ден!